Германската провинция Бавария открива първите центрове за задържане на мигранти. Те са част от плана на вътрешния министър Хорст Зехофер за намаляване на броя на кандидатите за обежище в Германия. Планът му за задържането на мигранти на границата доведе през юни до политическа криза, която застраши коалицията между Християн-Демократическия съюз на канцлера Ангела Меркел и Християн-Социалния съюз, припомня ДПА. Меркел и Зеехофер в крайна сметка се споразумяха, пристигащите на южната граница с Австрия кандидати за обежище да бъдат задържани в транзитни центрове, докато бъде изяснено дали имат право на такова. Въпреки, че останалите провинции в Германия отложиха отварянето на центровете за задържане, Бавария започна да прилага от среда плана на Зехофер, въпреки критиките в общественото пространство. Започващите работа в Бавария центрове за задържане представляват преустроени центрове за приемане на мигранти. Всеки от тях има капацитет да поеме между 1000 и 1500 души.